нека приближат сега астролозите и звездобройците и предвещателите по новолунията и нека те те избавят от това, което ще дойде върху тебе. Астрологията е псевдонаучно схващане, че разположението на небесните тела е свързано с случващото се в човешкия свят. Няма факти, потвърждаващи, че астрологията е способна да предсказва бъдещите събития с вероятност по-голяма от случайността. Тровата на комерса не е пропуснала и най-древното знание, свеждайки го до прогнози с звездички за любов, здраве и работа. А неточни изчисления, грешни календари и политически интереси свеждат астрологията до ниво на ретрограден Меркурий. Противоречията с научният метод, манипулативният език и липсата на доказателства за нейните методи правят астрологията лъженаука, а в съвременното общество социален наркотик и утеха за невежите. Това е Йохан Кеплер, немски математик, астроном и откривател на законите за движение на планетите от Слънчевата система. Започва като служител на Рудолф II и негов придворен астроном и астролог. Парадоксално, именно той е човекът, който някъде през 16 век за пръв път разделя двете науки, които до тогава са били едно – астрономия и астрология. Астрологията е една много сложна и комплексна наука. Тълкува като знамение всичко случващо се на небето. Древното учение на Хермес Трисмегист. Хермес Трисмегист, според легендите, е този, който дава на хората астрологията. Тоест, единството между небето и земята. Един от принципите гласи, че каквото е горе, такова е и долу. Каквото е долу, такова е и горе. Тоест, това е принципа на съответствието, на който стъпва астрологията. И за това нещо говорят и всички митологии. Не е случайно в митовете на сътворението, небето и земята винаги са описани като неразривно свързани. Уран и Гея в Древна Гърция, Аники в Месопотамия, в Шумерския пантеон, Нут и Геб в Египетския. Всичките те се раждат в началото на времето неразривно свързани. Впоследствие биват разделени посредством акт на разрязване от едно божество на атмосферата. В Египет е бог Шу, в Древна Гърция неговата така най-близка еманация е Кронос, бога на времето. В Месопотамия това е Енлил. И взема пространството въздушното като атмосфера помежду тях и се превръща в проводник между небето и земята. Ние обитаваме това пространство. Случващото се горе ще даде отражение на случващото се долу. Небесната сфера се разделя на 12 зодиакални знака, звездия. Да покажем. Които, Слънцето преминава за приблизително 30 дена при всеки един от тях. Всички така изтъкнати астролози на античността, това са Валенс, Порфири, Птоломей, Теокрос, Ретори, това са, те пишат трактати на древногръцки, на латински. То е ясно по техните трактати, кой зодиак са използвани. Първоисточника е закона на Хермес. Каквото е горе, такова е и долу. Колкото повече се отдалечаваме от времето на Птоломей, толкова повече нещата стават грешни. Зодията е Слънцето. Само Слънцето на фона на съзвездието, на което изгрява. Това е зодията и нищо повече. В един хороскоп имаме всички планети, които познаваме. Имаме всички звезди на небето, каталозите, които някои са описани имат. Имаме цялата небесна сфера. Чески, един хороскоп представлява всичко това, което се съобразява спрямо датата, точния час и мястото на раждане на човек. И от цялото небе, не само зодиакалните съзвездия, не само планетите, всичко, което свети със светлина или не свети със светлина на небето, т.е. цялата тази сфера всъщност е анализирана в едни трактати, да разглеждаме всяко едно от небесните тела като някакво божество, което може да получава точки, в зависимост от положението. Да, т.е. може да бъде силно, може да бъде слабо, може да бъде добро, може да бъде лошо. Всеки бог има две страни. Така, всеки човек има две страни, всяко нещо има. Това е принципа на дуалността, той също е един от принципите на Хермес. Че най-високо поставената планета, все едно по обяд, която най-много пече, е Слънцето, което освен че се намира в кулминиращия знак, се намира в своя собствен знак Лъв. Слънцето управлява Лъва. Тоест тук имаме спазени всички правила, за да знаем, че този човек ще бъде успешен, обичан, с власт и с положение. Астрология и митология са неразривно свързани, като скачени съдове. Давам ти пример. Ние дори в момента
наричаме планетите, физическите планетарни обекти, с имената на римските богове. Малко хора си дават сметка, и знаеш, нали, като го кажеш и така се сеща, абе, то вярно, че имаше бог Юпитер, бог Марс. Да. Когато се описва планетата Юпитер, се говори за Зевс. Когато се описва планетата Венера, се говори за Афродита. Когато е Марс, Зарес. В Египет по същия начин. В Месопотамия по същия начин. Да минем първо през божествените архетипи. Първо, защо е нужно да се борави с тях? Защото митологията с всичките божества са най-автентичния извор на астрологично, философско, религиозно и всякакво друго познание. Всичко останало е преработено от гърците. Те архетипи са използвани от Юнг, от Фройд, от хора, които, които са светила в тяхната област, особено в психоанализата. Тоест, синдром на Едипов комплекс, синдром на Диана, примерно, Електра. Да. Малко хора знаят, че всъщност самия Юнг има дори астрологични трудове. И че неговата дъщеря е била един от най-известните астролози по неговото време. Венера, това е в древна Гърция, Афродита. В древен Египет това е Хатор. Но нека да хванем една митология, древногръцката, като най-познатата и най-близка до нас. Тази Венера обаче има няколко лица. И това се определя от нейното положение в хороскопа. Дали е зорница, т.е. дали се появява сутрин преди изгрев слънце, или вечерница, вечер след залез слънце. Тя има и трета фаза, която е невидима. Не можеш да я видиш нито сутрин, нито вечер, защото е в съвпад със Слънцето, т.е. много близко до Слънцето и бива заслепена от слънчевите лъчи. Тези три проявления на Венера са били свързани с три богини, различни. Едната е Афродита. Коя е Афродита? Тази, която управлява нощните клубове, заведенията, покровителка на проститутките, покровителка на тази плътската любов, на тленната красота, която, нали, деца вика, тя преспала с 80% от древногръцкия пантеон. Нали. Това е вечерната й поява. Кога отварят кръчмите? Вечер, дискотеки, нали, публични домове. Нейният обаче на антипод, ако видим в един хороскоп една Венера като зорница, това е Атина, богинята на мъдростта, целомъдрието, военната стратегия. Нали, знаете кога тръгват армиите? Нали? Появява се Венера, това значи Слънчето ще изгрее, молят се на Атина, нали, с, нали, гърци си ги представи с щитове на Горгоната, нейният свещен символ, нали, като вкаменява от страх. Нали. И тя всъщност, дамите под, които са с Венера като Атина, да кажем, са доста по-френдли тип. Те са дипломатки, те са интелектуалки, те са по-бизнес ориентирани, докато афродитките са по-плеймейтки. Нали. Третия вид е Персефона. Нещастната съпруга на Хадес, която бива отвлечена в подземното царство от него и принудена да бъде негова жена. Ама преди да я отвлече, изнасилена от Зевс, от Посейдония погва и много-много несполучливи любовен живот. Всъщност, когато Венера изчезне от небето, се вярва, и заобщо всяко едно небесно тяло, което изчезне от небето, се вярва, че слиза в подземното царство, то умира, това е неговата символична смърт. И невидимата фаза на Венера е символичната смърт на мен. И всъщност тя се тогава се преобразява като Персефона. И това доста често дава любовни несполуки. И е привличане към мъже от типа на Хадес. Тоест, мутри, примерно. В днешно време. Да кажем. Три архетипа за жените. Грубо. Има един четвърти. Кой? Това е доста интересно. Кой? Горгоната. Която е на щита на Атина. Как става Горгона? Това е това митично създание с змийските такива коса от змии. Версаче като лого, да. Която вкаменява всеки, който я погледне. Тя Медуза я наричат, но няма. Но как става Медуза? Митът е много интересен и това от философска гледна точка очаква всеки един, който направи това, което е направила тя. Медуза е примерно много уважавана жрица на Атина. Красиво момиче. Още преди да се случи това нещо. Отива Посейдон при нея. Нали, той има различни митове. Бил е изнасилил, нали, ама всъщност тя си е спала най-вероятно с въпроса. Той съгрешил е на студения под в храма на Атина. Богинята на целомъдрието. Появява се разгневената Атина и я превръща в Горгона, защото
нали, за наказание. И всъщност хората, които имат невидима Венера, това е конкретно положение на невидимост. Има преди и зад Слънцето, нали, няма да влизам в подробности. Да. Това значи, те най-вероятно са били нещо с гаф или да кажем в минал живот. Нали? Или, т.е. ако... Горгоната днес каква жена е? Това са жени, които са много студени, безчувствени. Вечно са недоволни от мъжете. Могат да бъдат този тип еманципирани жени, които са мъжеядци, нали, могат да бъдат и хомосексуални. Всички божествени архетипи, защо не мъжете Арес под Марс. В своята форма на Арес този бог често дава изявени спортисти, състезатели, военни, войници, гладиатори, ако щеш. Т.е. хора, занимаващи се с дейност, управлявана от този бог. Точно този тип български мутри, нали? Много наподобяват, нали, този образ, да. Това агресивно, арогантно поведение. Този тип мутри, какви жени си хващат? Плеймейтки. Афродитки. А Афродита е съпругата на Арес. Само че... А какво се казва за мита? За брака между Афродита и Арес. Изпълнен с изневери, с насилие. Да. Сети се за този пълноценен... съюз, любовен. Другата страна на Арес пък е Хефест. Това са бачкаторите. Хората, които не само. Това са хора, които са, прино, може да е миньор, изпълнява някакви трудни професии или по цял ден работи. Такъв, който, нали, жена му само се оплаква, това е моя, нали, само нали, тая жена не за работата си. Те са сръчни, правят неща с ръцете си. Могат в наши дни заради технологиите, дори да се занимават с, примерно, някакви инженерни софтуери. Мъжете Зевс, бизнесмени, политици, мъжете Посейдон, другото проявление на Юпитер. Това са често такива по-ориентирани в духовната сфера. Зани също с изкуства, актьори, доста често има под Посейдон, защото той е хамелеон. Поданиците на морското царство е една от характерните черта, не само на Посейдон, Посейдон е най-якият техният цар, нали? Владее всички, нали, тези техники, но е да се преобразяват, могат да приемат формата на всяко едно създание. Нали, Меркурий, търговци, Хермес, търговци, писари, учени, изследователи, Аполон, хора на изкуството, хора на красотата, хора на морала, на чистотата. Ето влизам, да кажем, в Люлинското училище, влизам в един клас и виждам 25 деца. Ами тези деца, още в първия час вече можеш да ги отличиш на какви образи. Винаги има някакви такива копазанчета, нали, такива, които се бунтуват срещу учителите, говорят се, нали. И това са малките арещчета. Как това може да ти ползва, да ти служи в работата? Ами на тези хора им дай задачи за съревнование. Сет е бога на тъмнината и предводител на апокалиптичната армия. Тосет. Той губи единия си тестис. Нещо, което се случва с Хитлер, той също бива ранен на същото място. През една нощ на 606 година преди Христа, царят на Вавилон, Навуходоносор, размишлявал за бъдещето и се чудел какво е отредила съдбата за него и неговото царство. Бог му дал забележителен сън, в който се разказва за целият свят до краят на времето. Царят обаче дълго не можел да разтълкува съня, в който тялото му е превърнато в статуя от няколко материала. И тогава се е появил пророк Данаил. Всяка част от тялото му ние оприличаваме на различна епоха. Точно така. Това е всъщност статуетка, да кажем, на сънят, който сънува този вавилонски цар, за който пише в книгата си пророк Данаил, който му помага да разтълкува значението на този сън. Време на епохата на Овена, това е войната между Кронос и Зевс, така наречената титаномахия, когато Зевс детронира баща си Кронос и поема, става новия цар на света, повеждайки новата епоха. Епохата на среброто. Тогава, нали, съответно се измества фокуса от златото на среброто и започва да се слагат на пиедестал полубоговете или героите. Примерно Ахил, Хектор, нали, Херкулес. Тоест, от напълно божественото и нетленно, вече се появява дуализмът между полубоговете. Всяка следваща епоха, всъщност, все повече и повече ни отдалечава от небесното и божественото и ни въплощава в материята и в материалното.
След това, 2000 години, т.е. около 2-3 век, отново равноденствената точка се измества и дава ред на, нали, според някои е бронзовата епоха, според други медната. И тогава всъщност влиза християнството. Това съвпада с преместването на пролетното равноденствие астрономически от съзвездието Овен в съзвездието Риби. Символът на християнството е рибите. Христос е нахранил там с две. Има много алегория. Аз ще бъда с теб до края на времето, нали, казва той. Тоест, до края на времето може да тълкува спокойно до края на епохата. Значи богове, полубогове, на мода стават хората. Стават поповете, свещениците, царете. Вече от божественото се изместваме към човешкото. И всъщност ние живеем все още в тази епоха, но на нейния край. Ние живеем, ако направим съответствие, живеем по времето на разпада на Римската империя. Какво идва? Как започва да се разпада великия античен свят? Материята Содома е в най... и Гомора, да. Точно така. Тоест, какво се случва? Ами, разпада се случва чрез смесване. Значи, редът е съзидателната сила. Докато хаосът или смесването винаги води до разпад. В епохата на хаоса, така наречената Кали-юга в античната традиция, ведическата традиция. Какво казват за Кали-юга? Казват следното. Това е епохата на смесването и по време на тази епоха децата ще искат да са големи, възрастните да са деца, жените да са мъже, мъжете да са жени, слона да е мишка, мишката да е слон. Тоест, имаме едно тотално бягане от принципа на дуализма, който и в биологията е съзидателната сила, мъжкия и женския род. Независимо биологично или физично, протони там, нали, плюса и минуса в тока, казвам, на мода са били боговете, героите, царете. По време на епохата на хаоса и на смесването, която ние встъпваме за стремителна сила, се казва, че на почет ще бъдат престъпниците, демоните. А ние сме тук на прага между бронзовата и желязната епоха. Желязната епоха е епохата вече на високите технологии. Това е най-грубия метал, но и най-склонния към корозия, към ръжда. Тоест тук, в тази епоха, ние тотално ще се отделим от Бога. И ще се въплатим тотално, ще се опитаме да овладеем творението по технологичен път. Долу тук. Какво е долу в краката? След разпада винаги има чистка. Разпада е чистилището. Има чистка и има хора, както Ной е оглавил. Ето, може да видим в... Сещам за потопа. Потопа е бил, е дал края на старата епоха и началото на новата с тези велики цивилизации на Шумер, на Древен Египет и прочи. След потопа е имало изчистване. Това е един мит, който е вавилонски. Идва време, в което Нергал, Марс, поема властта над света. Преструва се със своята лукавост на приятел на Мардук, истинския цар. И го подлъгва да стане от трона на Вавилон. И какво се случва, когато Мардук Юпитер, бога на справедливостта, на мира, слезе от трона на Вавилон и на негово място седне кръвожадния Марс, Нергал в шумерския пантеон? Ами, Вавилон бива опустошен от пожари, епидемии и войни. Има го това нещо запечатано в църквите. Църква в... Това е православен. Православен храм. В центъра на кръга е поставено слънцето. В много от изображенията вместо това слънце е поставен самия Христос, който е разпънат на кръст. Но имате едни четири образа, които са свързани с така наречените четири евангелиста. И те са свързани с четири животни, които съответстват на четири съзвездия. Ето тук всъщност имате наложение на Христос в центъра, с така наречен 4 евангелиста, 12 апостола в този кръг и в най-външния вече ясно се вижда зодиака. Нали? Да. Ето ги рибите, Овена, Телеца или Бика, близнаците. Манастир в Гърция, ново 4 евангелиста, ето им животните, Бика, Сангела, Орела и Лъва, апостолите, зодиака. Тук имате определен брой светии и отстрани имате целият зодиак, този път поставен. Вижте ли го къде? Да. Ти какво казваш, че всички тези факти под формата на стенописи доказват какво? Доказват, че цялата космология, включително и на християнството, е базирана на астрология. Исус с 12 апостола.
Артур с 12-те рицаря на кръглата маса. 12 сина на Яков и 12-те сина... израелски племена. Точно така. 12 имами в ислама, наследници на Мохамед. Точно така. 12 олимпийски божества, 12 титани, 12 полутона в музиката. 12 месеца в годината. Именно тези 4 евангелиста. Лука, Марк, Йоан и Матей. Те държат евангелията, книгите, свещените книги, бикът, орелът и ангелът или човекът. Ето ги тук отново, бикът, лъвът, орелът, човекът. В зодиака има 4 съзвездия. Главни звезди, алфите на тези съзвездия, се получава кръст. Това е втория кръст. Тоест имаш един тропичен, свързан с сезоните, и един вечен. Кръстът е един от най-древните символи, за който има информация във всяка една култура. Един от най-популярните египетски символи е така наречения Анх. Това е обърнатата свастика, която използват нацистите, опоручават този символ, но също това е един от най-древните. Индусите го ползват, има го в прабългарските обичаи, в тракийските. В твоята наука, в астрологията, къде е кръста на небето? Много правилно задаваш въпроса. Кръста е на небето. Той не е човешки символ. Според всички религии той е даден от върховния слънчев бог. Астрологията води началото си от политеизма, което е много божие, а именно, че боговете местят небесните тела и те предопределят нашия живот. Другото възможно начало на астрологията е пантеизма, което е всъщност обожествяване на природата или обожествяване на Божието творение. Би било много тъжно, ако ние гледаме и следиме хороскопи. Още по-тъжно би било нашия живот да беше предопределен, да се модерира от небесните тела или от нещо изобщо. Астрологията сама по себе си е съвкупност между астрономия и религия. Хороскопът не е нищо друго, освен алтернатива на Бог. Хороскопът е противен на Бог. Слави Бог!